част от булеварто Уисконсин в Вашингтон пред посолството на Русия бе официално преименувана на площата Борис Немцов. Немцов бе един от най-гласовитите критици на руския президент Владимир Путин. Той бе убит близо до Кремал преди три години – Миналия месец Общинския съвет на Вашингтон одобри промяната след публични разисквания, в които бе изслушана и дъщерята на немцов Жана. Общинската съветничка Мери Чех, която е вносителка на предложението за промяна на името на част от Болеварда, отрича това да е свързано с твърденията за руска намеса в президентските избори в Съединените щати през 2016 година. Тя заяви, че целта е да бъде почетен един руски патриот и борец за демокрация.